Това е успех. Айде! Ево! Аймо!
О! Сипал ме. Да, значи стане така, само че нещо тук стане. Що не върти? Да, какво са, къде се чети? А, панало става. А, не е добре. Вещи му... Може би трябва да махнеш оста. Да, де. Просто не гумата се заклещи. Так, а, влезна. Това може да затворя. Това е най-добре. Да, мерси. Няма защо. За помощта. Бата, как ми свърли, бе, върче. Какво дясно? Лево! Thank you.
бутай, бутай, тука да става закаране.
сега става. Тука, бра. Давай. Да, давай. Хайде. Давай напред, гледам, че имаш повече пауър. Сега ще видим дали ще царе колелото. Ние тук му отивам, ай навърка. Падна му оста. Де паднеш? Оста. От задната. Не ми е така. Да, кай напред. Thank you.
Добре, че тук бе? Пали! Което го нарежда на 29-та позиция. Ние колелото, ама ти чуха името, как си? Добре, падна оста. Пак ли? Абе, пак ли някакъв филм, мамо, старе, бе? Да, бе, аз това не мога разбрък какво оста. Поне не е веригата, пак от другата страна. Да, да. Девети, майка. 29, пак е добре, браво, бе. Да, аз много напълване тук. Как си, как ти е тялото? Добре за сега. Ментално сега ти трябва почивка, нали? Да. Там ред булчета има. Ти как си представя? И накрая, направо, аз съм губих се и почна да се лутам по фермите, ама по тях. Ама къде го бърка? Дома маркировка там, точно от гората, като взе, че е направо само. Е, точно аз ходих, аз бях направо. И по това време дай го взявам на пътя. Как си тук на финиша хората, с които взявах по мене? А, ти ги поминал ли? Еми, поминах ги, да, аз по асфалта, малко по-възня. Всички изчаках хората след това, защото не е окей, така. Те се готвят. И финиширай за 2 часа и 30. Бро. Което е 10 минути по-добро от миналата година. 2 часа и 30. Това е. Пашки. Добре. Браво, бат, не мога да го гоним, бе. 10 км го гоним. Се напълз. Не, по-малко правене. Ама го гони. Все пак, некъде съм те задминал, защото ти последно си спомням към края на големия бър, некъде праши напред и не си спомням съм те задминал. Началото бе? Ами да, към края на големия бър. Аз сега после имах проблеми с колелото и... Е, затова некъде съм те задминал. Ама бърна върха беше спрял да ремонти, аз като го видях и към ей, сега го бих. Бувате като ме настигна и тук викам заяви. Да. Завърши, той зад мене. Сега ще го сцепи от пазици, не ги ме бие. Една година ме бис 36 секунди бехме е там, той завърши, аз бяха е там на първо. Първо ли си? Аз тебе карах много време, викам, ще карам с тебе. Ама, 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 да, и карах с тебе, викам, карам. После на спускането се такова паднал останещо. И да, съм с пиларите, извади от това.
че си към хвоста на замина. И бавно, бавно. Ама то, виж ти, не става лекси колко дропнеш. Дърпаш със сила и... Със сила, всичка сила и тук се направиш трак, викам край, скъсай. Абе, аз тук тега, че така го прецаках и сега ще го сменям. Защото не... Същото време като предишното, но с заобиколката, която е сега, която е минута и нещо. Ага. Което ми е окей, 2.36. А ти кога се контузи? Ти беше преди зимата, май, декември, втори, трети сам нещо. Ами тук тогава не се кара много. До 10 януари бях аз без да карам. Ти много лесно. Измислено е, измислено е. Това е, това е начинът да си във форма. Това за какво ти е? Това за дропера, бе? Не. Откъде си го взел? Алиекспрес ли? Не, много ясно. Защото аз мисля, че нещо е така го натискаш надолу. Десетина... 12 лева е. Да, да, супер е. Не, не кефте такива решения. Да, да, т.е. аз съм лекси. Тук ще имаме. Не съм си. Същото като прения път век пак 8 и накрая разликата из първия час. Вечер. Малки? 50. Да, как ще е малко, това най-голямото може. Литър. Литър е най. Е, къде го побираш това, бе? Мога да видим нацията време изперва на това. Андрей Даянов и добре, 50